У нас българският патриарх Даниил се помоли Бог да изпрати дъжд и да спре пожарите. Негово светейшество възглави тържествената света литургия за празника на свети пророк Илие в Дървенишкия манастир в София. Тези изменения в климата, когато виждаме необичайните горещини, по същото време на други места необичайни наводнения и други бедствия, нека всичко това да ни говори да се обърнеме към Бога и най-напред в нашите души да настъпи мир. Нашите души, ние да се помириме с Бога, ние да се покаем, ние да потърсиме Христовият мир.